Отново сме на летище Лесново, където продължаваме поредицата Стани пилот. Този път ще ви покажем как се прави разборът преди, т.е. разборът след полет, разбира се, и предполетната подготовка, какво се случва в офиса, защото всеки един полет е свързан и с доста голямо количество бумащина, в добрия смисъл обаче, т.е. описване на задачите, как се случват нещата, как е протекал полета и така нататък, защото този архив е важен и трябва да се пази. Гледайте Стани пилот в Авиошоу. След като приключим полета и се върнем тук в тренировъчния център, това, което трябва да направим е дебриф, разбира се, да направим разбор от всичко, което се е случило по време на полета, какви грешки са се случили, как да ги избегнем следващия път. Така че на следващия полет да сме по-добре подготвени и да сме установили грешките си. Нещо, което с мен се случва всеки път. Това е така наречената задача за полет. Тя седи тук през цялото време, докато ние сме във въздуха, и когато се върнем за разбора, би трябвало да я приключим самата задача, записвайки от обратната страна данните за съответния полет. Кой е бил самолета, кога сме запуснали двигателя, кога сме излетели, кога сме кацнали, кога сме спрели двигателя съответно и колко е общото полетно време. Приключвайки с тази задача за полет, сме готови за деня. Друго интересно, например, е картата. За картите ще стане дума по-нататък, когато стартират полетите по така наречените маршрути. Т.е. планираме полет по картата, от кои до кои точки ще се лети, кои ще бъдат летищата, които ще посетим, едно, две или повече, как точно ще протече полета, всичко това се планира по карти. Тази карта тук е малък вариант, разбира се, тя показва само зоната на Софийското летище, която се вижда в червено, контролираната зона на Софийското летище, и ето тук зоната на летище Лесново, която е много по-малка. Така, още нещо, което може би, освен слушалките, ви е направил впечатление на бюрото, е ето тази книжка. Това е така наречения ПОХ или Pilot Operation Handbook. Изключително важно четиво, библията на самолета в случая на Cessna 172, която всеки един пилотиращ този самолет би трябвало да знае почти на изуст. Тук са основните параметри на самолета, неговите полетни и технически характеристики, скоростите, при които се извършват различните маневри и така нататък. Дебела е, както се вижда, има различни секции, но всичко това тук трябва да бъде неизустено почти и да се знае, защото може да има критична нужда от него по време на полет, преди или след такъв. Ставам, за да ви покажа и нещо друго интересно, то пък пряко е свързано с картата и зоната на летище Лесново. Ето това исках да ви покажа, основополагащ елемент на всяко полетно обучение, така наречените полети по кръга в зоната на летището. На тази графика са изобразени всичките стъпки от един типичен полет по кръга, и то с конкретен пример от летище Лесново, върху почти реалната карта на терена. Ето това е пистата на Лесново, полоса 28-10. Тип
специфичният полет по кръга е с ляв завой на Лесново. Разбира се, това е в зависимост от вятъра. При благоприятен вятър, насрещен вятър, полетът по кръга се изпълнява в западна посока, съответно първи завой, втори завой, трети завой и четвърти завой. Няма сега да навлизам в толкова подробности по това как точно се изпълняват тези полети по кръга, но те дават най-основополагащите умения за излитане и закацане на всеки един млад пилот. Как точно се изпълнява излитането, достигайки до първия завой, под какъв ъгъл се изпълнява този завой, след това с каква скорост и наклон на изкачването се достига до втория завой, след това по правата, която е успоредна, както виждате на пистата на летището, с точно определена скорост се лети по правата, достигайки до третия завой. От тук вече започва снижаването до четвърти завой, от четвърти завой финала или финалния заход за кацане към пистата. Умения, които трябва да се усъвършенстват с множество повторения, нещо в което лично се убедих, защото тънкостите са много и най-вече са в пряка зависимост от моментните метеорологични условия. Най-добре обаче е това да се види в полетни условия. Как изглежда от кабината или извън нея, включително и от земята. От земята не съм имал още удоволствието да наблюдавам как, например, аз съм извършил един такъв полет. Но в кабината се забелязват най-добре и грешките, които всеки един обучаем пилот би могъл да извърши по време на полета по кръга. Иначе тук си повтаряме всеки път основните елементи, докато не ги запомним на изуст.
бавничко напреде. Ще свикнеш да го правиш. Да. Тоест отнема ми става така го дърпвам и ми вчера. Мастър надолу, ключа е изключен, вади се от гнездото. Така, двете половини точно така. Вади се, това надясно и ключа пред него. Ако се чудите защо самолетите прекарват повече време на пистата, то е защото трябва да изпълнят доста предполетни процедури или така наречените чек-листове. Тоест, един от такива, един подобен чек-лист ви показах от Цесната. В случая този Piper PA-28 също има подробен чек-лист. Пилотът трябва да се уверил, че всички системи работят така както трябва да работят, че всички инструменти показват правилните параметри преди началото на полета, след което да поиска съответните разрешения от кулата. Разрешение да запусне двигателя, разрешение да рулира по пистата, докато стигне до полосата за излитане и кацане, или така наречен изпълнителен старт. Ако, например, разрешението е за предварителен старт, това означава, че по пътеката за ролиране трябва да излезе на безопасно разстояние от пистата, което е маркирано на самата пътека за ролиране и да изчака евентуални други самолети, които извършват през това време маневри по пистата, излитане или каца. След като получи разрешение за изпълнителен старт, вече може да се подреди на съответната писта, която също му е била подадена от кулата и да се подготви предстартово за самото излитане. Там отново хваща чек-листа, проверява дали всичко е наред по този чек-лист преди самото излитане и тогава вече, отпускайки спирачките и подавайки газ, самолета се насочва за излитане по кръга. И докато седя на терминала на Лесново и се наслаждавам на гледката към пистата, това, което се случва в момента е, че още един самолет прави така наречените touch and goes, т.е. каца, опира пистата, след което подава рязко газ и отново излита. Видите след секунди зад мен, ето вече се чува рево от мотора му. Това е един Piper 28, който току-що набра първоначалната си височина. И сега с засилка и изравняване към пистата ще поеме отново нагоре, пак по кръга, който вече сме ви показвали и сме ви обяснили за какво служи, за да направи следващия си успешен touch and go опит на пистата в Лесново. Гледате Авиошоу, това е рубриката на Стани Пилот. Така, значи това, което виждате в момента е един така наречен УНГ стол, ушинос гърло стол, защото той се намира в лекарския кабинет на ушинос гърло. Когато минавате на авиомедицинска комисия, това е може би един от най-свирепите прегледи, защото какво се случва? Ето това се случва. Стола се завърта и така се въртим. Ето ще се опитам да направя едно пълно кръгче, като се навеждаме надолу, после се изправяме. Но демонстрация ще има допълнително по този въпрос. Спирам въртенето. Ви останете с Авиошоу. Намираме се на терминал 1 на летище София в своеобразния музей на авиацията, който за огромно съжаление може би ваш и все още не е достъпен за така широката общественост. На мен ми направи впечатление току-що, че уредява малко този терминал, но с подкрепата и на вас, авиационните фенове, може би може да помогнем с това той да стане доста по-натоварен от гледна точка на самолети. Сега, към темата, за която сме тук, Асоциацията на българските авиокомпании прави обобщение на изминалата 2016 година с постиженията, проблемите, въобще всичко, което се случва в българската авиационна индустрия. Попитах капитан Станулов за това
Каква беше 2016-та за българските авиокомпании? Какви са им очакванията за 2017-та? Все още ли изпитваме недостиг на пилоти? Но най-добре го чуйте него. Как оценявате изминалата 2016-та година? И какво виждаме, че се случва през 2017-та? Обвисли трафика на летището расте много, но за българските авиокомпании какво означават тези данни? Българските авиокомпании през изминалата година запазват абсолютния обем пътници, който превозват. Дори, естествено, участваха и в превоза на част от увеличените пътници. Тоест, ние все пак се подпомогнахме и увеличихме броя превозени пътници вследствие на ръста на трафика въобще. Няма някакво драстично нарастване на броя самолети. Политиката на авиокомпаниите включително остава такава, че част от скъпите самолети се изнасят целогодишно да работят навън, защото не може да работят само половин година и през останалото време да са на земята. Тоест годината е успешна и тя е в рамките на това, което могат да произведат или превозят българските авиокомпании. Има какво да се желае много. Всичко, което се случва на пазара, е само провокация към нас и ни, така, провокация в добрия смисъл на думата. Изисква от нас ние още по-задълбочено да анализираме практиките си, да потърсиме нови възможности, да потърсиме нови решения, тъй че да сме по-конкурентни и да получиме по-голям дял от този ръст. Имате предвид растежа на други чужди оператори на българския пазар в подушен пазарен дял? Да. Да увеличим лекичко и пазарния си дял. Да, но в основата си, така е, в основата си е, че трафика расте. Да, той е провокиран и от навлизането на нови оператори и, ако щете, намаляване на цената, но въпреки всичко, той е базиран на възможностите на туризма, популярността на страната и необходимостта от делови пътувания. Как могат българските авиокомпании да се възползват точно от тази промяна на навика на пътуващите? Защото новите превозвачи и този растеж променя всъщност навиците за пътуване, което пък отваря нови пазарни ниши за всякакви компании, не само за вече установени играчи, а и за установените български, пък защо не и за нови такива? Ами как? Мислейки и търсейки нови решения. Никой не е застрахован от проблеми, включително видяхте и Берлинер, какво стана с него. Аз лично не виждам тревожни тенденции от такъв характер при нас, но това трябва да провокира още повече нашите превозвачи да мислят наистина как да решат, как да планират своето развитие и какви, както казваш, нови ниши да открият. Между впрочем, ние продължаваме да си мислиме, че имайки обяснението защо на изток ние основно летиме и трафика се е развил между Европа и нас, защото има Open Sky. Но на изток има все още доста възможности. И в тая посока и летището трябва да се постарае. Тоест отварят се такива нови пазарни ниши, които все още са недоразработени от нас. Пазара расте. И това е хубаво. И той ще продължи да расте. Макар и не с такива големи темпове. Последно по отношение на пилотите. България произвежда ли достатъчно пилоти? Говорихме се миналата година, че очакваме да започнем да изпитваме недостиг от подготвени кадри. Каква е ситуацията към момента? Ами всъщност около 15-18 пилота годишно се готвят в нашите учебни центрове. Според нас в следващите години тази цифра ще е малка. Може би трябва да са 20-25 и доста би се подобрила ситуацията, ако част от все пак държавата се включи с тези стипендии, за които ние няколко години говорим. Гледате авиошоу, още сме на терминал 1. Сега ще попитаме и капитан Янко Георгиев, който е изпълнителен директор на България Air. Какво пък очакваме от националния превозвач през 2017? Чуйте го. Капитан Георгиев, кои са дестинациите, които България Air
през 2017 очаква ръст на трафика на пътници. Добрата новина е, че не са няколко, а са много наброи. Започваме с Ларнака, Тел-Авив, Москва, испанските дестинации. Въпреки намесите на Ryanair по същите дестинации, успяваме да запазим и да увеличим очаквания брой пътници по тези пазари. Така че това е добра новина за вас и съответно добър факт за нас. А какво значи увеличение? Може ли примери да дадете? Цифрите са бомбастични, специално за Кипър. 24% от увеличение на трафика. Това, което в момента регистрираме. Към Тел-Авив е около 11%, над 11%. Съответно, по другите дестинации, които изброих, е около 7-8%. А към Москва имате очаквания да увеличите броя на полетите? Да, благодарение на промените, които настъпиха след сключване на допълнително споразумение между Росавиация и Българска гражданска въздухоплавателна администрация, увеличихме квотите. Съответно, в момента имаме квота за Москва 28 полета на самица, което е двойно увеличение спрямо миналата година и към момента ние имаме пълно затваряне по тази дестинация, което е значително в чартърните ни операции като цяло. Господин Станулов обяви прогнозен ръст от 10-12 дори повече процента за 2017. Откъде според вас ще дойде? Това, което каза и господин Тасков, в крайна сметка има предпоставка. Това е авиация като цяло. Преповтарям го, но това е факт. Ние сме индикатор за развитие на една икономика, дадена държава или даден регион. Тази част от тези проценти, тази са на база точно това развитие на нашата икономика на България. Съответно, това, което споменах, има допълнително генериран трафик. Тази лоу-кост компании, които идват, те имат някаква положителност в тяхната поява, че генерират нов допълнителен трафик, който по-късно се преразпределя. Съответно, идва част към нас и съответно другите български превозвачи. Така че като цяло тази статистика, която той изнася пред вас, се препокрива и цифрите, които мога да споделя, нали, името на България. Нашата страна и нашите летища, нашите авиокомпании не са засегнати от тези забрани на Съединените щати и на Великобритания веднага след това да се носят лаптопи и въобще по-големи устройства от смартфон на борда на самолета в кабината. Как според вас това ще се отрази на Турция и на останалите пазари, които попадат в тая забрана, като авиационен експерт? Вижте, точно как ще се отрази вие като потърпаш, т.е. и ние като потърпаши бихме могли да прогнозираме, но авиацията, сигурността и безопасността са приоритетни. Те са над пазарни дялове, над икономически показатели, които ние преследваме. В крайна сметка се правят директиви, които са абсолютно задължителни. Това е с цел сигурност. Това нещо, което се анонсират, е нещо ново и за нас. Съответно, към момента са засегнати само високоизточните райони. Нали? Европа най-в този списък. Надявам се да се намерят други мерки за осигуряване на това ниво на сигурност и безопасност, за да не се достига до тези крайни мерки и ограничаване на свободата на хората. Крайна сметка, обаче в този етап на развитие е немислимо да някой да бъде лишен от лаптопа си или от компютъра си. Така че надявам се авиацията ще работи в тази насока за намиране на други мерки за осигуряването за сигурност.
Това, което ви показахме току-що, е едно много леко надникване към първия солов самостоятелен полет. Все пак сме в рубриката Стани пилот и за да станеш пилот трябва да полетиш и сам, без инструктор до теб. Но за това ще говорим в някои от следващите епизоди на Авиошоу. Сега най-случайно закриването на този епизод е тук на Софийското летище, защото следващата събота ще се върнем тук, за да ви представим двама от, може би, вече най-популярните в социалните мрежи, Авиоспотър. Гледайте ни следващата събота отново по България онея. Ето даже сме с еднакви чанти, с еднакви апарати. С еднакви обективи. Не, по-скоро апарата не, но обективите са едни и същи. Винаги преди да почнем да снимаме, трябва да знаем на какъв режим сме. И съответно, според времето, да зададем правилните настройки, за да може да се получи нормална експонация на снимката. Колко време горе-долу ти отнема да настроиш фотоапарат, ако трябва много бързо да снимаш нещо? Няколко секунди. Трябва да успеш да го направиш, защото изпускаш кадъра, иначе в противно случай. Тоест нещата вече са по усет? Най-вече на усет. И най-вече да запълня апарата на какъв режим е бил преди това. Винаги трябва да сме готови в режим на снимане. Така да го оставим, за да може точно в трафик, който не очакваме, искаме да правим някаква бърза снимка, да го извадим и просто да почнем да снимаме с него. Сега ще снимаме този самолет. А, ще снимаме този German Wings. Да се повози, защо не и да го покараш, може би някой друг път ще ми позволя да се воза на такъв електрокар или по-скоро аз да го подкарам. На летния репортаж за работата на товаро-разтоварачите и това ще стане. Точно така, това е добър повод да се върнем отново, за да покажем как работят точно тези много малки мишки по терминала. Няма как да не е шумно на едно летище, особено когато зад нас преминават такива официални гости, като този бизнес джет с надпис върху него United States of America, очевидно е официален самолет. Ние обаче следващата седмица отново ще сме тук, за да ви покажем двама служители на Софийското летище, благодарение на които ставаме свидетели на всичко най-интересно, което се случва тук, запечатано в техните прекрасни фотографии. Гледайте ни следващата събота.